Господин Денков, може ли да ми обясните какво печели България от подаряването на реакторите на Украйна? Откъде Украйна ще намери гориво, след като е във война с Русия? И защо казвате, че България няма да е зависима от никого, когато купим американските реактори и купуваме американско гориво? Първо, Русия прибираше отработеното гориво обратно. Нали така? Сега, Америка ще прибира ли обратно отработеното гориво от реакторите, които ще монтираме? Това много ме интересува. Освен това, ще задам всичките си въпроси, защото знам, че няма след това да ми разрешите да ги задам. Може ли да ми обясните въз основа на какво изчислявате инфлацията, като тя е различна дори за всеки един човек? Защото аз пазарувам едно, вие пазарувате друго. Пенсионера не може да си позволи да пазарува това, което вие пазарувате. Аз това, което купувам, знаете ли за мене каква е инфлацията? Минимум 60-70%, да ни каже и повече. Има стоки от първа необходимост, които са увеличени 100% за близките една-две години. Знаете ли го това нещо? Не. А знаете ли... моля... Защо? Госпожо, може ли на въпрос значи, по въпрос да ви отговарям? Възраждане, извинявайте. Моля ви. Възраждане не е управлявало, аз, за да... Аз нямам проблем да отговоря на тези въпроси. Само ви моля да отговоряме един по един на въпросите. Всъщност няма никакъв проблем да се отговори на тези въпроси. Спокойно, няма страшно. Слава Богу. Но това е един отделен въпрос. Първо, никой не подарява реакторите на Украйна. Реакторите са остойностени, бяха остойностени по методика от енергийния министър. Говорим за сума, която от порядъка на 2 милиарда лева. Това е доста сериозна сума. Така че всяко твърдение, че се подаряват реакторите, е една лъжа, както много други лъжи, казвани от Костадинов и Възраждане. Второ. Методиката включва колко са стрували, плюс индексация, това, което казваме, е индексирано за времето, което е минало от тогава. Второ. Тези реактори никога, след като започна войната на Русия в Украйна, няма да бъдат монтирани в България. Защото Русия ни е обявила за вражеска държава, да припомня, и няма начин ние да извикаме... Аз ви слушах внимателно, моля ви, слушайте ме и вие. И никога няма начин да извикаме руски инженери да монтират нещо подобно. Ако можехме да го направим, между другото, Борисов можеше да го направи много години наред. От кога седят в Белене тези реактори? От 2012-та, 2011-та, защо не са направени? Именно защото няма кой да ги направи и те бяха използвани, за да могат едни пари да бъдат откраднати от няколко правителства подред, включително от правителството на Борисов. Трето. Не. В момента... Вижте, аз, не, може ли аз само кажа, за ядреното гориво да кажем? Не, искам да кажа нещо ясно. Ето това е начина, по който се спори с Възраждане. Онзи ден стоя в хотела в Русе, точно преди една такава среща. Срещу хотела е палатката на Възраждане. Влиза един господин. Казва ми нещо от този тип. След което хуква да излиза и да бяга навън. Казвам, господин, елате да поговорим. Той казва, не, не, вие имате проблем... И излиза. Вижте, така не се обсъжда. Мога да кажа много други неща. За горивото, това, което казва Асен. Точно в момента ние имаме три различни източници на гориво, за да не бъдем зависими от една държава. Едното е руското,
Второто е американското, което в момента се слага заедно с руското в пети блок и френско от Фраматом, което е за шести блок. Така че, когато се говори за енергийна независимост, се прави точно това. Да могат да се избира газ от Азербайджан, през Гърция, през Турция. Ако трябва и от Хърватия, можем сега да си вземем през Сърбия. Така че това означава независимост. А не да искате да бъдете зависими само от Русия и после да се чудите как да запазите тази зависимост за цял живот. Ако искате, мога да продължа и нататък. Но да ме прекъсвате, когато аз обяснявам, така не се води разговор. Може ли само за инфлацията нещо да кажа? Госпожо, имам един въпрос. Вие хляб купувате ли си? Ето е инфлацията на хляба. Със средната пенсия 2020 сте можели да си купите 224 кг хляб. Сега можете да си купите 367. Инфлацията на хляба не ви е изява пенсията. Ако кисело мляко си купувате, вместо 318 може да си купите 500 кисели мляка. Чи отгоре? Така. А ако случайно си купувате свинско, може да си купите 40 кг повече свинско на месец с пенсията. Ами ако случайно не си купувате нищо, явно фотосинтезирате. И тогава този разговор е доста безпредметен. Само едно нещо ще ви кажа. Вие сте много възрастна дама. Имаше едно време израз да спориш с радиоточка. Не е хубаво и не е полезно да се спори с предубеденост. Хайде да извадим фактите и числата на масата. Хайде да видим, вие казахте, Възраждане не са управлявали. Нека Възраждане да дойдат и на всички тези хора да им кажат какъв е икономическия модел, който те предлагат. И как ще го постигнат. Нека за това да говорим. Може би имат добри идеи. Нека да ги споделят. Може и ние да научим нещо от тях. Нека да говорим за това България как може да мръдне напред. Как всички да станат по-богати в тази държава. Само че в парламента знаете ли какво чувам аз от Възраждане? Знаете ли? Ето ще ви дам два конкретни примера. Два конкретни примера. Вкарахме частните болници да трябва да провеждат обществени поръчки, когато купуват лекарства. Защото в момента те могат да купят лекарствата на каквато си искат цена, от който си искат и каста е длъжна да им ги плати. Казахме, тъй като това са пари на всички нас в касата, трябва да правят обществени поръчки. ГЕРБ и ДПС са против. Там е ясно. Лобитата на болниците са пробили. Обаче това не е достатъчно, за да блокират решението. Слагаме го за гласуване. Възраждане гласуват и подкрепят да има обществени поръчки за частните болници. Изгледайте го. След което Десислава Атанасова, това се случваше тя докато още беше парламент, казва на Костадинов: вие нещо се объркахте. Той поглежда, казва прегласуване и гласуваха с ГЕРБ и ДПС. И в момента частните болници не правят обществени поръчки за лекарства заради това гласуване на Възраждане. Което струва 100 милиона лева годишно на здравната каса, които бихме могли да дадем за безплатни лекарства за диабет, неврологични заболявания и респираторни заболявания. Това е което направи Възраждане с това гласуване. Можехме да сме ги приели още тази година. Добре, аз слагам точка тук, за да не водим диалог. След това ще остане, може да говорим с всички. Нека има и други въпроси. И още един въпрос. Задайте го. Чакаме други. Не. Задайте го, нека да минем през всичките опорки. На маса ще ви ги зададат на вас също. Така. Български стоки. Така. С по-ниска цена в чужбина, отколкото в България. Логика каква? Много е ясно каква. Това става през Комисията за защита на конкуренцията и Комисията за защита на потребителите и двете се държат от ГЕРБ
и ДПС. Така че е пределно ясно защо е така и всъщност, ако искате да го оправите това нещо, трябва да приключим с това управление, при което се създават и поддържат монополите точно от ГЕРБ и ДПС. И не казвайте, че Възраждане не е управлявало, защото Възраждане в момента управлява заедно с ГЕРБ, когато стигнем до ей такива въпроси като този.